Není nové Росесіна. С лента ще наблюдаваме Сесіна. Очакваме грешка от неволесен елемент, по-скоро поне внимание. Тук също имаше грубо залитане. Това традиционно не е ни силен уред, лентата. Допуска грешки. Още едно заплитане. Доста посредствено изпълнение. Даже съм изненадана. Доста грешки за изпълнение. Ми това е много обяснение, може.